Здравейте! Днеска играем най-добрата игра Clash of Royale. Дън. И така, как сте? Добре ли сте? Абе, стига бе! Лош телефон. Сега веднага започвам. Ха-ха-ха. Ама много си дядка, бе. Не трябва да докосвам уния там. Какво да пусна? Абе, на кого са смели, бе? Значи искаш война? А така! Той кой не го може? Абе, ти си бомба. Айде, бомбата гръмна. И светът гръмна. Атака! Да. Кой печели? Аз. Абе, аз тебе те знам много добре. Не! Абе, значи напърво тия преди спечелиха и тия. Аз, когато бях на тази арена, бяха и тия роботи. Да. Оп. Айде бе, дайте ми някакъв нов. Бе, тебе те знам. Аз ако щеше да почна двубоя. Пам-пара-бара-бам. Трябва да стане 7, ето. По правила, бе? Не знаеш. А така. Още една бомба пускам. Бомбачията! Тебе те знам много добре. А така! Да! Да се радваме на шума. Абе, какво става, бе? Холибост! Така. Много бързо говориш. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Най-новия ми. Това съм го видял 20 пъти, пък най-новия ми. И хора, това е сезон 1. Аз преди бях го играл. Имах теж, етош имах, етаж, тези, етош. И най-много това съм го имал и това. Както и това съм го имал. Тея, двата. Пък когато бях на 8, имах това и това. Беше много яко. Той ми каза, веднага атакувай преди да те ударя. Добре, ще атакувам. Ето.
da się dowolna miła strona. Ale to nie od miła ta strona. Topo. Puf, puf, puf. Zamestnik dyrektor. Aż pieczela. Ajde be. Započvali. Oще един. Купър. Купър! Съндък. Фазачите на миналата страна. Пазете го! Ние сме добра армия. Атака! Абе вие не сте наредени както трябва, бе. О! Атака! Оживяха. Аз печеля. Така. Нещо няма да имам. Брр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 рrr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 
Da! Da. Só que хоче увлечение кой. Майко, виж ти прибити. За това имам тост. Първо трябва да се направя точен. Абе, ти мене ли ще биеш? Пуф! Come sarà che loro? Oh, дядо Колера дойде. И така, какво да направя? Така, добра, някой ме отстранява. А така, всичките върху от тях. Горките. Да. И така, ако да направя, кое искате да превежа? Великана, стрелите, или тази, която иде, или този вулкан. Добре, великана. Айде за тях. Това. Повече се разтоваш. Попречете се на господаря, моля. Бързо. Дайте път на зловестия дракон. Сега дойде. И добре. Готов съм.